се чувствам, с теб се чувствам, с теб се чувствам сякаш вода, друга вода. С теб се чувствам сякаш вода, друга вода. Вие слушате най-добрия водещ в интернет пространството DJ Ради Генерал. Но днес такава точно като теб съм гледал само по филмите. Дори брамчалка ти не си и от пръстица много повече си. Като те гледам нямаш минуси, дали предлагаш и бонуси. С тези секси форми знам, най-търсената ще си в Инстаграм. Искам с теб да съм веднага, за теб съм разница тук и сега. Никога втора няма да съм, за теб чисто гола харди ще съм. Каква ли паламница ти си, моя ли си? Ти ги вършиш в леглото, с колко много. Каква ли паламница ти си, моя ли си? Да ти ги вършиш в леглото, да ти ги вършиш в леглото. Отдавна с пиенето свърши ти, така и с мене ще свършиш ли? Побърка другите мъже и гледай всички точат зъби за теб. Като те гледам нямаш минуси, дали предлагаш и бонуси. С тези секси форми знам, най-търсената ще си в Инстаграм. Страшно ще става, имаш ли ме? Аз съм такава, свиквай с мен. Вечер заспивам на сутринта, после съм кучка, свиквай с това. Каква ли паламница ти си, моя ли си? Ти ги вършиш в леглото, с колко много. Каква ли паламница ти си, моя ли си? Да ти ги вършиш в леглото, да ти ги вършиш в леглото. Вие слушате най-добрия водещ в интернет пространството DJ